Благодаря, да изкажа моята радост и да кажа, че наистина Стефан е един плод на общите усилия, както на подкрепата и на общината, но и на, както каза и господин кмета, упоритата работа на екипа на клуб Черноморец Бургас. Разбира се, талантите трябва да бъдат подкрепени от вкъщи и родителската подкрепа, също нашите треньори, така са ни наблягали, са ни казвали и подчертавали колко е важна ролята на родителската подкрепа. В началото ние не осъзнавахме, но с течение на годините ние разбрахме, че това е много важно, да бъдат не само мотивирани и изграждани нашите спортни таланти в залите, в басейните, но и когато се превърнат в къщи, също да бъдат подкрепени и да бъдат мотивирани. И тогава вече се постигат тези общи резултати. И просто благодарим на всички. И така, в тези трудни моменти, така усещаме и дори свръхестествената Божия подкрепа. Ние сме християнско семейство и сме възпитали Стефан и мен в тези християнски ценности, които също много ни помогнаха да изградим този характер, тази упоритост, това трудолюбие. И се радвам, нали, че даваме добър пример на обществото. Всички и така сме насърчени, всички вярваме за успехите. И пожелавам и на други наши спортисти бургаски да успеят и да вървят по същите